Tú conoces el diablo, soy el diablo. ¡Diablo! Soy el diablo. Преди началото на същинския лифтинг, тук правят бързо и хубаво почистване на лицето с помощта на ароматичните масла, камфор и ментол. След това се нанася колаген, от който кожата ще си вземе точно колкото й е необходимо по време на провежданата гимнастика и благодарение на нея и кръвоснабдяването, което се получава. Това е началото на лифтинга, въздейства се последователно. Ето това са мускулите, а след секунди ще бъде включен апаратът и ще започне същинската процедура. De puta madre. De puta madre. De puta madre. De puta madre. Индивидуалният подход към мускула различава този вид лифтинг от другите, популярни в козметичните салони. Виждате, вече работи апаратът и гримасите, за които ви споменах в началото, се наблюдават с просто око. Soy el diablo. По време на работа се спазва строго индивидуален подход по отношение на двигателната култура на мускулатурата. Двете ръкохватки, всъщност два електрода, имат собствен потенциометър и това позволява да се уеднаквят лявата и дясна половина на лицето и шията. Показваме ви една изкуствена гимнастика, която обаче не бива да ви плаши, защото след като е създаден веднъж тонусът на мускулите, процесът е необратим. Мускулът има памет и дори едно прекъсване от месец, два, три не е фатално. Функциите се възстановяват за много кратък срок. Апаратът е физиотерапевтичен, използва се в медицината при различни увреждания. Въздействието е върху второстепенната, а не главна мускулатура, която ние най-често използваме при хранене, мимики, смях. Точно заради това лифтингът има добър ефект и всички, които се нуждаят от подобна процедура, не бива да чакат напредването на възрастта. Колкото по-рано се работи върху появилите се бръчки, толкова по-голяма е вероятността, че ще се преодолеят. Препоръчва се и за хора, чиято работа изисква добра артикулация. Този лифтинг е един вид тренировка за тях.
След като процедурата по лифтинга е завършила, кожата е поела необходимото и количество колаген, остатъкът се изтрива, а върху лицето и шията се нанася подходящ крем.